референдумът няма да бъде валиден. Това категорично заявиха от ЦИК, след като от инициативния комитет на Слави Трифонов ги обвиниха в манипулация. От ЦИК пресмятат, че независимо дали 13 000 спорни бюлетини са валидни или не, референдумът няма да прехвърли необходимата граница от 3 милиона и 500 000 гласа. Крайната сметка ще е готова едва в петък, независимо от резултата, и депутатите изглеждат обаче склонни да кажат да на мажоритарната система. Ден след като от инициативния комитет на референдума изригнаха срещу ЦИК с обвинения в манипулация, от комисията обясниха. Има грешка в протоколите и 13 000 бюлетини всъщност са били в плик, но са описани грешно. Реално бюлетините без плик били около 400-500. И все така, числата не били достатъчни, за да се превърне референдума в закон, но са достатъчни, за да влязат въпросите в парламента. А оттам дойде изненадваща подкрепа за мажоритарната система. Първо от опозицията. Не чухте какво ни казаха 3 милиона и половина българи в неделя. Не чухте гласа на тези хора, който каза. Не ви харесваме. Вие сте против мажоритарният елемент, защото мажоритарният елемент, когато го въведохте 2009 година, знаете, че всъщност вие тогава оценихте грешката, която допуснахте, защото знаете, че нямате обществена подкрепа за вашите кандидати. Надиграването кой е по-смел да тества одобрението на личности в партията си продължи. И от ГЕРБ също склониха. Почти. Ние обмисляме вариант от политическа партия ГЕРБ и от парламентарната група да подкрепиме всички тези решения, които бяха направени. Зелената светлина в парламента обаче съвсем не гарантира, че въпроса за мажоритарната система ще бъде приет във варианта, предложен в референдума. Това няма как да стане без да започне обсъждането на нов изборен кодекс. Как точно той ще изрази волята на българските граждани, вече е въпрос на дискусия. Депутатите имат право да видоизменят въпросите от референдума и могат да се спрат на мажоритарна система, но на друг принцип. За новините на Нова, Марина Стоименова.